Продължава, уважаеми зрители, предаването на ръба. Поглед назад, 10 януари 1997 година. При мен гост в студиото е Стефан Софиянски, Съюз на свободните демократи, но тогава част от СДС и кмет на София. Добър ден, господин Софиянски. Добър ден, добър ден и на зрителите. Едва ли има нужда от така автобиографична справка, биографична справка, но все пак да кажем, че през 1974 година сте завършили статистика в Висшия икономически институт Карл Маркс. През следващите години работите в Министерство на съобщенията и информациите от 1974 до 1975 година. В периода между през 1993 година сте заместник вече на председател на СДС, а през ноември 1995 година сте избран и за кмет. 1997 година ви заварва на кметският стол на София. Как се чувствате сега на днешния 10 януари? Вие ме познавате повече, отколкото аз се познавам. Как се чувствам? Чувствам се нормално. Ние, нали, споделихме преди да почне предаването. За мен 10 януари не е добър спомен. Независимо да кажем, че той беше предпоставка след това да стана министър-председател, което също не ми е най-добрия спомен, защото бяха трудни времената. Но връщам се назад в годините, да. Правя преоценка, даже по-скоро не правя преоценка, си спомням какво беше. Като така се връщате назад в годините, ако имахте възможност, естествено, чисто хипотетично, какво можехте да направите и не го направихте и какво трябваше да се направи според вас? Нищо не можеше да се направи повече, защото когато говори нищо може да се направи повече, да се успокои положението. Защото напрежението и двуполюсното модел и противопоставянето бяха толкова силни, че трудно човек един или двама или петима можеха да направят нещо. Това, което успяха някои хора да направят, да не звучи нескромно, включвам и себе си, беше да понесем най-малко щети, така най-малко неприятности от това, което стана, въпреки че проблемите бяха много. Когато говоря за хората, които изиграха ключова роля, това напрежение, което го имаше да се тушира, да не продължи, да няма такива, каквито днес има дългосрочни протести, 100, 200, 300, 500 дни или там колкото ги броят. 211 ден. От страна на БСП изключително, казвам го с пълното съзнание, че може да раздразне някои колеги, но изключително положителна роля изиграха Георги Първанов и покойния Николай Добрев. От наша страна Петър Стоянов, включвам и себе си, които бяхме хората, които все пак бяха всеки ден там и успяха да овладеят напрежението. За тези, които по-младата аудитория, които едва ли си спомнят какво се случи, само малко информация. През периода от 21 до 23 декември 1996 година Българската социалистическа партия провежда своя извънреден 34-ти конгрес. Още в началото Жан Виденов обявява, че подава своята оставка като министър-председател и като председател на партията. На 28 пък декември 1996 година на извънредно заседание на Народното събрание се приема оставката на правителството на Жан Виденов. След това следва 3 януари, след празничните дни. Парламентът, в който мнозинство има именно Българската социалистическа партия, отлага гласуването на предложена от Съюза на демократичните сили декларация за национално спасение от национална катастрофа. Това ли беше прелома в този ден, който изкара хората на улицата, именно това отлагане на гласуването, или имаше и други... Не. Напрежението го имаше. Сега, дали имало един или друг повод, това е съвсем. Примерно, някои казват, имаше един министър на вътрешните работи, който беше депутат по това време, покойния Начев. Съжаление, той си отиде. Имаше и други поводи, които можеха да бъдат. Причината беше, основната причина беше изключително ниския стандарт. Просто за две години БСП от едни обещания, за съжаление, аз бих направил и реплика и за сега, защото обещанията са много, но изпълнението е никакво. Тогава БСП
пое много ангажименти, спечели изборите с над 50%, говоря за 1994 година. И 1995 година и 1996 година, тези две години, те не само, че не можаха нищо да направят, а влошиха изключително много положението в страната. Фалираха 8 банки, но ключови банки. Ключови банки, в които се държаха и общински пари, и парите на хората. Не говоря за малките, говоря за държавни банки. Да. Минералбанк, Сувенирбанк, вече не ги помня, това е доста отдавна. Това затрудни изключително и нашата работа, аз тогава бях кмет, защото тези банки като държавни банки, по закона за държавния бюджет, ние трябваше да си държим парите там. В момента, в който ние почнахме общините, държавните предприятия да губят пари, нещата почнаха да се влошават изключително много, изчерпаха държавния резерв, нещо, което беше на път, пак като направя паралел, Дянков да направи. Все пак не му стигна времето, за да стигнем до тази ситуация, когато при Жан Виденов беше се стигнало до 320 милиона долара държавен резерв при положение, че санитарния минимум, така условно казано, беше 500 милиона, ние бяхме под минимума, затова стана инфлацията. И всичката тази ситуация доведе до един висок инфлационен темп. Парите на хората свършваха, цените на стоките, за съжаление, растяха, потреблението се беше свило до минимум, измеренията на една пенсия бяха 5-6 долара, като имате предвид, че в февруари беше стигнала инфлацията 243%. Просто този изключително нисък стандарт, безперспективността, невъзможността хората да се справят с ежедневието, ги изкара на улицата. Не някакво решение на някакъв конгрес, не някакво присъствие на някой политик на неподходящо място. Просто ежедневието изкара хората на улицата. Можем ли да правим паралели между 10 януари? Днес румбудните студенти се опитаха да направят един такъв паралел. Даже така използваха датата като край на мирните протести, очакваха се ексцесии. На крайна сметка обаче се оказа, че днес полицията беше доста повече от протестиращите, то с пъти повече от протестиращите пред парламента. То нещо е безспорно, че тогава, защото аз прекарах над 20 часа на площада, може би бях единствената публична личност, която просто нямаше право да се оттегли. И Петър Стоянов в един момент се прибра, и Иван Костов излезаха там, колегите от СДС излезаха през един прозорец, успяха да си отидат, но аз като кмет просто изкарах до сутринта, да не говоря, че в 9 часа сутринта бях викал вече чистотата да прибираме паветата, които бяха изкъртени. Но това е друга тема. Бях единственият човек, който изкара над 20 часа на площада. И това, което безспорно мога да кажа, е, че тогава хората бяха повече от полицията. Страшни бяха малките часове, след 1, 2, 3, когато всички депутати вече по един или по друг начин бяха спасени, не че нямаше критични ситуации, но бяха изтегли от Народното събрание. И тогава по някакъв начин се дадаха по-сериозни пълномощия на полицаите, които повечето бяха докарани от страната, защото аз все пак като кмет познавам, деца казва, и физически полицаите. Видях хора, които изобщо не познавах. Видях рейсове с номера от други градове. Бяха докарали много полицаи, които дали бяха получили инструкция, дали хората беше им писнало и изнервени, подходиха доста агресивно към демонстриращите. Тогава имаше кръв, имаше разбити витрини. Тогава беше хотел София още, не беше Радисън. Всичко беше изпомляно, изпочупено. Вътре бяха бити хора, по улиците биеха хора, стреляше се с някакви такива изкуства. Гумен или не мога, не съм достатъчно запознат. Имаше и така, по малките часове беше страшно. По малките часове, по малките улици беше много, много страшно. Но някак си сутринта, като усъмнахме и самото влизане в парламента също беше изключително агресия. Там се хвърляха
хвърлиха се такива димни гранати. Ние се опитахме да спрем. Аз, отец Инокенти, Красимир Петров беше тогава на Софийската полиция. Ние сме тримата много едри, високи мъже. И хората, които помнят нещата, знаят Инокенти, едър човек, Красимир Петров, и той беше едър човек. Аз не съм от ниските. Опитахме се да спрем хората в парламента, докато някой не хвърли някаква димна бомба. И тогава Красимир Петров, като професионалист, каза, бягайте. Кадрите ги виждат в момента, така, точно тази димка тази в парламента. И той каза, няма да издържа, с лив газ, да, да, влизайте вътре. И ние тогава предадахме парламента. Не, че съм умирал да го защитавам, но все пак защитаваше институция. Да. Хората влезаха вътре, излежат се, стреснаха, излезаха бързо. Имаше погроми вътре в парламента, но нямаше такива тежки конфликти. Смисъл, нямаше посегателство на хора, след което събития изпотрошиха каквото можаха да изпотрошат и се оттеглиха. Тук ще кажа, че до известна степен оправдавам гнева и негативното отношение към парламента, защото той не върши никаква работа. Тогава се върнахме пак на улицата и оттам продължи този тежък протест. Много хора и сега, когато става въпрос за 10 януари, така споделят едно мнение. Всичко беше режисирано, всичко не, беше подготвено. Не, категорично мога да кажа. Чувал съм Велислава Дърева, често имаме спорове с нея, дали задочни тя говори, как всичко е режисирано. Аз съм бил кмет на София. Да, това, което съм правил, веднага категорично казвам. Организирахме да се занесат сандвичи на протестиращите. По тези неща спор няма просто. Това бяха съмишленици, които седяха там, топла пълчай, кафе. Това сме носили, но както сме носили на тях, така съм седял и съм защитавал парламента пред хора, които са ми близки и съм ги молил, близки приятели, и това и съм ги молил да не влизат в парламента, да седат отвън. Нали, мъчил съм се, да, както съм и помогнал тези хора да бъдат нахранени, да получат чай, защото те седяха там. Беше вече ситуация, в която те казваха, ние ще седим тук, докато няма промяна. Но за организация категорично не. Категорично не. Аз толкова хора, които сме близки, които се познаваме, срещнах и викам, бе, Наско, какво правиш тук, бе? И той казва, ти вика, се махай, ще те прибивам. Викам, бе, Наско, човек, който всяка събота сме заедно. Вие малко изпроварихте моя въпрос, аз това исках да попитам, как ви възприемаха хората като един от така хората, които сте били до последно там близо 20 часа? Настроението беше седесарско. Аз бях един от лидерите на СДС и хората ме приемаха добре. Това, което, като се върна в спомените, ми дава самочувствие, е, че имах и респект. И когато можех да предотвратя някакво насилие, ме слушах. Какви изводи може да направите толкова години след 10 януари за... Първото нещо, което пожелал на себе си и на... Да, промениха се много неща. Но ще кажа веднага, кои се промениха. Първото нещо, което си бих пожелал и на себе си, и на цяла България, е да не преживяваме втори такъв ден. Има ли такава опасност, чисто на летище? Мисля, че няма вече. Мисля си, че вече няма. Дай Боже да е. Не, че положението е по-розово, но има един паралел, който ми е неприятен да го кажа, но ще го кажа, защото е реалност. Тогава протестите имаха перспектива. Днес нещата са толкова затлачени, че нямат перспектива. Тогава имаше една разграничителна линия. Добра или лоша, тя беше комунизъм, антикомунизъм. Днес борбата е между две комунистически групировки, казвам го с пълно съзнание. Бившите комунисти от ГЕРБ, настоящите комунисти от БСП. И това е разликата. И затова са толкова малобройни протестите и го няма това самочувствие, защото всъщност, ако се бориш против Станишев, подкрепяш Борисов. Ако се бориш против Борисов, подкрепяш Станишев. Това малко този антиклип, който бях измислил. Това е като параграф 22. Да. И всъщност хората от моята черга, така истинските демократи, пак го казвам със самочувствие, защото се смятам за такъв, нямат перспективата и нямат виждането, че нещо може да се подобри. Ако не свалим Станишев, идва Борисов. Макар че проучванията показват, че дори да свалим
тази власт, те май отново ще се мултиплицира и ще се възпроизведе в следващия парламент и май с по-голямо мнозинство ще влезе в БСП. Тя е същата. Значи, между Борисов и Станишев почти няма разлика в начина на мислене, в подхода, в управленските умения. И двамата са еднакво неспособни да управляват една държава и те го доказаха, защото правителството на Станишев загуби тежко изборите, докара Борисов на власт. Правителството на Борисов загуби тежко изборите, докара Станишев отново на власт. Орешарски не го правите. Човекът се мъчи нещо да направи, но той е стегнат в схематичния, в посредствения начин на мислене на социалистическата партия. Тя никога... България от 90-те години насам, не говоря за тия 40 години, в които след 9 септември България се върна десетки години назад, практически 39-та година и до днес недостигната като икономическо ниво на развитие на България. Ние сме били пред Гърция, пред Турция, пред съседните балкански държави. Не сме на последно място. Ние сме по-зле от Сърбия, по-зле от... Айде, от Македония сме горе-долу, поговоря по макроекономически показатели, сме горе-долу. От Хърватия, от Словения, от Чехия, от Словакия, от Унгария, от Румъния сме много по-назад. Това не е мое мнение, това е... Да, това са цифри, няма... Не, това са цифри. Да. Аз сега няма да ги коментирам, да не отъкчавам зрителите, защото всичките са ми в главата, но това безспорно е факт. Ми... Не знам. И да не е толкова мрачно. Перспектива ще има. Перспектива ще има. Да, перспектива ще има, защото... нека да кажа какво мисля. Да, кажете. Извън 10 януари. Всъщност имаме едно много ниско представителство в момента на българското население в парламента. Комунистите са около 900 хиляди, ДПС са около 200-300 хиляди. Около 1 200 000 хиляди представляват правителството днес. Никога от 90-та на година насам не са били толкова малко хора за правителството. Как ги взимам тия цифри? Гласувалите за БСП и гласувалите за ДПС. Гласувалите за Атака не ги броя, защото те са непостоянен, несигурен. Да, те са траен електорат. Да, не, и нямам чувство, че директно подкрепят правителството, освен така върхушката, нека така да кажа, освен лидерите на Атака, които сигурно си правят някакви сметки. Но реално, емоционално или съзнателно, за това правителство седат около 1 200 000 300 души. Опозицията на ГЕРБ също е около 1 000 000. И тя не е същинска опозиция. Защото, както казах, там има едно преплитане и най-страшно за България ще бъде, ако ГЕРБ и БСП се съберат. Това ще бъде най-тежко. Това ли не се смятате? Няма да е този модел на Германия. Да. Не, няма да е. Еднакво неспособни са и двете партии и го доказаха в два мандата последователни. Спечелиха си мандатите, загубиха ги и вкараха държавата ни в тежка криза. Държава, която имаше потенциал от 10 милиарда евро еврофондове, те усвоиха едва 4-5 милиарда. Държава, която имаше резерв 8 милиарда лева. Всичко това нещо изтече така и ние продължаваме да говорим 7-8 година, че сме в криза. Кризата започнала от Станишевото правителство. Над 5%, 5% спад на брутния вътрешен продукт в годината, когато се смениха Станишев и Борисов. И този спад продължава и до днес. За съжаление, и индикациите за тази година, за изминалата година, не са добри. Като си помислите за СДС. Но, за да свърша логиката. Да. 2 300 000 фактически са управляващи и опозиция, събрани всички заедно в парламента. Това е представителността на парламента днес. Оттам нататък оставаме около 5 милиона българи. Два пъти повече от тези, които в момента ни управляват и са представени в парламента. Голяма част от тях оптимизът... пък да гласуват. Еми ще излезат. Оптимизът ми е, че ще се събудат. В крайна сметка ще стане като 97-ма година наистина. Ще удари така екзистенц минимума, ще удари това дъно, което ще даде възможност за друго развитие и за подмяна на този неспособен управленски потенциал през последните 8 години.
137 мандата на СДС през 97 година на изборите, тя като, така като си помислите, мъж, има ли носталгия? Да, има носталгия. Много голяма. Много голяма и тя е свързана с перспективата, това, което почнах да говоря начало. От началото всички тия хора, които бяха от крайна нужда 97 година на улицата, те имаха перспективата. Те знаеха за какво се борят, успяха да го постигнат. Целите бяха по-високи, с всички грешки, които допуснахме, включвам себе си, като кмет, като министър-председател. Но тогава перспективата беше Европейски съюз, перспективата беше НАТО, перспективата беше частна собственост. Всичко това нещо, фактически пазарно стопанство, свободно пазарно стопанство, всичко това нещо се постигна въпреки съпротивата на БСП и на, бих казал, и на хората от ГЕРБ. Не за друго, защото ако потърсите от лидерите на ГЕРБ в тези кадри, които гледате някой през 97 година, никой няма да намерите или най-много да ги намерите от другата страна, т.е. от страната на комунистите, не от наша страна. Сега те дойдоха, приеха това, на което ги научихме. Като почнеш от 90-те година, че ги вкарахме в църквата, говоря за хора да, като нас, които си ходехме, начеркувахме се и преди 10 ноември. След 10 ноември и комунистите почнаха се черкуват. Вкарахме ги в църквата, вкарахме ги в НАТО, вкарахме ги в Европейския съюз. Всичко това го направихме, сега те ползват резултатите от това и имат самочувствието да казват, бе, той е преход за какво ни беше. Ми къде щеше да си ти, бе, дървен комунист, къвто беше тогава? Искам да ви попитам, понеже споменахте и за грешките, кои така можете да от ваш, така специално като, като ваши грешки, кои може да отличите? Предполагам, сте си правили такава... Да, персонално, ако се върна, правил съм, разбира се, персонално, ако се върна в работата ми като кмет, като министър-председател, много малко ми беше времето, за да сбъркам. Там всеки грешен ход щеше да бъде фатален. За мен, аз имах 2-3 цели, овладяване на инфлацията, овладяхме въвеждането на валутен борд, въведахме го, увеличаване на държавния резерв от 320 милиона, когато аз си тръгнах, беше към 1 милиард, говорим за долари, защото да, тогава, разбира се, 650 милиона дойдоха от Международния валутен фонд, но това беше заради валутния борд. От тогава до днес самочувствието ми, че лева е стабилен и това се дължи на нашето решение в този критичен момент. Просто твърде малко беше времето, за да допусна повече грешки. В кметството си, в кметствуването ми 10 години, съм допускал доста грешки, като почнем от политиката, която трябваше да вода, колкото и дребно да ви звучи, да правя компромиси за кучетата, като стигнем до проблемите с сметището, които подцених. И това ми коства напускането на кметския стол. Но политически грешката ми беше, не говорим персонален план, грешката ми беше, че не успях в усилията си да събера СДС и Царя в мандата, в който ние загубихме, ние СДС, защото аз гласувах за СДС. Ние СДС загубихме от НДСВ и тогава не можах да направя този мост, при който Костов и Царя да се разберат, да направят едно правителство, Петър Стоянов да направи... Кой беше повече крачка против? Понеже казвате всички, мост. Освен мен. В СДС всички бяха против. Освен Царя мен. Беше ли отворен за да, такъв диалог? Категорично. Да, категорично. Категорично, да, живам един спомен. Последните дни, в последните моменти, той ме пак така си направихме една среща и той каза, отидете Софиянски, той така говори, отидете Софиянски, опитайте още веднъж и към Ваше Величество и да отида, надали ще успее. Друг е въпросът. А аргументи? Против? Защо? Много се и не ми се влиза в тези детайли, но ще ви кажа друго нещо, което, защо казвам, че грешка, друго нещо е, че доколко пък той е бил искрен през годините, след като се събра с комунистите, след това, през годините вече си виждам хората, които така се отнесли към фамилията му по най-жесток начин, той работи с тях толкова години. Си казвам, дали пък в крайна сметка обвиняваш се в нещо, което не си успял да постигнеш, ама дали то е било възможно? Но самия казвате, че той е бил по някакъв начин отворен, беше, много по-отворен,
От нашите. Да, защото много по-отворено от нашите. Според мен, да говорят. Тази коалиция, която той направи, беше просто коалиция на безизходицата по някакъв начин. Трябваше нещо такова да се случи. Когато се, както казват българите, като се обърне калата, какво беше? Пътища много. Като се връщам назад в годините, съжаление, с най-голямо съжаление, помня отдавна, имам и силна памет, и съм бил съвременник в тия 20 години. Аз и сега си следвам събитията, разбира се. За съжаление, като се върна от всеки един момент, човек може да намери правилния път. Ама, както казваше един, както пише един английски автор, който аз много обичам, Джером К. Джером, т.е. много чувство за хумор, той казва, най-силните идеи, най-добрите ти мисли идват, когато те изритат от вратата и те изгонят от някъде, тогава се сещаш, кое е трябвало да кажеш. Това май е така е импостулат въобще за България. Ами аз ви благодаря наистина за този разговор. Имате ли нещо за финал да кажете? Да, разбира се. Оптимизъм, да не се връщаме на 10 януари. За мен 10 януари не е празник. За мен поне и личен и в обществен план е труден ден. Но да се заредим с оптимизъм, имам един призив към хората, които не са гласували. Към хората, които чувстват сили в себе си и способности да тръгват, да правят партии, както ние правихме едно време. Нищо страшно няма да направиш партия. Да се организират раннобунни студенти, протестиращи. Викането долу не стига. И ние викахме долу, но знаехме какво ще направим утре. Важно е да излизат нови организации, да се запълнат тези 5 милиона с организираност някаква. Защото 2 милиона комунисти, били те от ГЕРБ или от БСП, са по-малко от останалите 5 милиона. И да се организираме и да почваме отново. Аз ви благодаря. Стефан Софиянски беше, уважаеми зрители, мой гост. С него се върнахме в онези така мрачни януарски дни, в които буквално цяла България беше отпред на улиците и на барикадите, за да се стигне до 4 февруари, когато Николай Добрев и Георги Първанов върнаха мандата, след като той беше връчен от Петър Стоянов, за да могат съответно да се произведат новите избори. А пък самият господин Софиянски беше и служебен премиер на България през това време, докато дойде датата на новите избори. Продължаваме естествено по темата с един материал, който подготви нашият редактор Наталия Габарева. А веднага след него, тук в студиото, ще се опитаме да направим един поглед на 10 януари. От другата гледната точка на фоторепортерите, при мен ще бъде Иван Стоименов, така свидетел на събитията, човек, който с своя фотообектив също отразявал и е снимал това, което се случва пред парламента, за да видим и обратната гледна точка от другата страна на барикадата. По-точно всъщност ние, журналистите, не сме на нито една от страна от барикадите, ние сме по средата, но останете с нас, предстоят още много интересни минути. На 10 януари се навършват 17 години от началото на протестите, довели до свалянето от власт на социалистическото правителство на Жан Виденов. До тях се стигна след като в резултат на 2-годишното управление на социалистите, страната изпадна в дълбока политическа, икономическа и финансова криза. На 26 февруари 1995 Българската социалистическа партия печели изборите за правителство и състава кабинет, начело с председателя на партията Жан Виденов. България още тогава затъва малко по малко в кризата, но успява да се задържи. Страната трябва да изплаща голям външен дълг, който бившия министър-председател Филип Димитров е успял да договори за отсрочване. Вследствие на непокритото печатане на пари в България избухва инфлация. През 1996-та започва истинската криза. Цената на един български лев спрямо един щатски долар скача до 500 лева. Зърнената криза започва да назрява, житото се изчерпва. Зимата на 96-та е наречена Виденова зима заради рязкото намаляване на хранителни продукти, повишаването на инфлацията, която се превръща в хиперинфлация и фалита на множеството банки. За периода от април до октомври фалират 15 банки, като много българи остават без спестяванията си, трупани в продължение на години. На 10 януари 1996 Народното събрание отхвърля втория вот на недоверие срещу кабинета Виденов, при което напрежението нараства.
СДС организира множество протести срещу Виденов и настояват за оставката на министър-председателя. В началото на 97-ма страната изпада в хаос. България е скована от стачки на работници, организирани от Съюза на демократичните сили и КТ Подкрепа. Пътищата са блокирани, работниците отказват да работят, инфлацията расте с дни, а зърното е на привършване, с което започва недостиг на хранителни продукти. За около един месец цената на лев спрямо долара скача на 3000 лева, а инфлацията вече е 300%. Средната заплата пада до 5 долара. В София се организира голям митинг на разгневени граждани, които се събират пред Народното събрание с иск с Жан Виденов да подаде оставка като министър-председател. Напрежението ескалира, огромната тълпа пред Народното събрание става неконтролируема и протестиращите нахлуват в Народното събрание. Депутатите са евакуирани, а по-късно в ранните часове на нощта полицията отблъсква протестиращите. След тези тежки сблъсъци Жан Виденов подава оставка като министър-председател и е назначено служебно правителство начело с Стефан Софиянски. На последвалите парламентарни избори с абсолютно мнозинство от 52,26% печелят Обединените демократични сили. На 21 май 97-ма 38-то Народно събрание одобрява новия кабинет, оглавен от лидера на СДС Иван Костов. Годишнината на 10 януари 97-ма става повод за нов протест пред Народното събрание и приключването на мирните протести, които 211 дена не стихваха. Смяната на формата на протеста цели пряка аналогия с събитията от преди 17 години, когато протестиращи срещу правителството на Жан Виденов штурмуваха парламента и свалиха правителството на БСП. При мен в студиото е Иван Стоименов, фотограф, фоторепортер, човек, който е бил там на барикадите в тази нож, в която нашите зрители видяха кадрите. Здравей, Иване, можем да си говорим на ти, защото се познаваме от доста време. Много помните от студент още, когато обикаляш около парламент и протестираш. А, не, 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 аз не бях на протестите тогава, но бях студент, да. Кажи ми, какво можеш да изведеш от спомените си най-силно от тази вечер на 10 януари, когато станаха тези батални сцени, ние сме подготвили той фото си от същата тази вечер. Значи, какво ти направи впечатление? По принцип, проблема е, че аз бях от сутринта в парламент. И почнах от сутринта да следя... Тогава снимаше за? За вестник Дума. И сега снимаш за вестник Дума? Не, сега съм вече пенсионер и снимам за други работи. Като дежурен почнах от сутринта, от първия такова, с 20 филма в чантата. И целият проблем тръгна с декларацията, която подготвиха СДС да се... Искаха за националното спасение. За национално спасение и там почнаха караниците вътре в парламент. И аз повече следях политическата част и много малко бях навън. И понеже събитията се променяха през час, и всичко това, което заснех, вече нямаше значение. Губеше се като информация и като... Измества акцента на събитията се изместваше с всеки час.
И вече някъде към 6-7 часа, значи, на политиците съм ги снимал, тя ако пуснат снимки, ще ги видите. Нека да ротираме снимки. Моите са предимно отвътре и малко отвънка. И в момента, в който вече видях, че си свършвам филмите някъде към 5:30-6 часа, обадих се в редакцията да изпратят колега, който да ме смени. И на излизане успях да хвана с последните 3-4 кадъра първото преодоляване на полицията, разкъсване на оградата и нахлуването вече към това. Но вече аз нямах кадри, нямах филми. А пък никой колега в такъв момент не би ти дал филм. Естествено. Така че самия штурм, разбиването и това сгонявам, просто такъв не е бил късмета тогава. Но по сметка на това имаш нещо друго интересно сега във времето, вътре... точно това, което се е случило вътре, гледната точка на нещата отвътре в парламента. Вътре има политическите, по принцип, познаваш ме. Знаеш, че за мен двама политика, като се съберат в едно ъгълче на парламента, значи нещо се крои. Това съм го разбрал още от Великото народно събрание, че съберат ли се една групичка от различни партии, нещо ще стане. И това ми е било да ги търса в такива... Кой видя тогава? Ами... Кои се събраха в ъгълчето? Ами тогава бяха заедно СДС и ДПС. Тогава бяха неотлъчни и бяха срещу Жан Виденов и свалянето му. Но за да се стигне до това, може би Софиянски е говорил, за мен други са причините. Значи да се стигне до това 10 януари и падането на Жан Виденов, други са причините и това са външнополитически. България беше докарана умишлено до финансов фалит. Освен от вътрешни сили и от външни. Значи присъствал съм, когато руснаците идваше Ревляхерев тогава по това време да преговаря Газпром и доколкото си спомням, искаха да вземат руснаците да купат тръбите, вътрешния газопровод, Жан Виденов ни им го даде и това стана неудобен. Тогава трябваше да се плаща някакъв дълг, доколкото си спомням, тук колеги са присъствали на това, да се рефинансира външен дълг. Когато са искали да го... Банките западните не са отпуснали рефинансиране на дълга. Това е Иван Костов. Да, това е Иван Костов. Може би един от малкото кадри, които имаш отвън. Да, има още няколко са. Това е Иван Костов. Това са прозорците. Сега, много странно беше, че се чупиха прозорците на другите, на БСП и на... То кои бяха? БСП, ДПС и това. Ето го и Софиянски тук. Само на СДС прозорците не бяха счупени, защото на тях имаше табелки СДС. Идването на Петър Стоянов, който беше току-що беше избран за президент. Още обаче не стъпил в длъжност. Още не беше. Вътре преговаряше с леви, с десни. Това е вече тук цялата група на СДС излезе отвънка да поздрави митингуващите и да кажете, че те ще настояват, каквото искат протестиращите, това ще стане. Ето ги табелите СДС. Да, техните единствените прозорци и стаи, които не бяха разбити. Ето ги тук влизат двамата с това да преговарят, но те предимно преговаряха с СДС да си координират действията. Доколкото сега никой нас не е пускал в това и в другите ъгли БСП пък се съветваше и какво да прави. Но пак казвам, защо дойдехме до тази дата? Значи, това е вече последните ми кадри от филмите. Първото разбиване на оградата. От към Александър Невски почнаха да нахлуват. Първото разбиване и тук вече нататък. Явно пространството около Александър Невски и задния вход на Народното събрание е така критично, защото и оттам беше белия автобус, се опита да излезе. Това е на другия ден. Какво беше останало след 12 часа? Значи на другия ден, сутринта към 9 часа. Съжалявам, че не съм се снимал колата тогава. Това е вече към 12 часа вътре в НСО-то и полицаите, след като са се разпръснали тия, които са накули вътре, вече бяха разпръснати. Това са депутатите на БСП, които чакаха да бъдат изведени. Това е вече към 11. Някъде късно през нощта беше. Седяха вътре, другите си излязаха. Съжалявам, че не можах да си намеря всички филми,
Защото имах и в 12 часа как напускат Мозер, Савов, как напускат 12 или 1 часа през щупените врати на северния вход, напускат парламент. Та, говорихме за друго. Защо се стигна? Просто преходът ни за мен е много грешен. А сега това беше тук, кои са на кадърчето. Това беше основата... Това е тук, виждам, Добрев. Това е Кольо Добрев. Преди да. Това бяха Костов. И аз не можах да ги видя. Христо Бисеров, май беше един. Ако можем да върнем снимката преди. Да, Христо Бисеров и третия, да, не мога да го спознаем. Това беше сърцето на СДС. Хората, да. Които казваха какво да се прави тогава. Васил Гоцев. Да. Тук е Кольо Добрев като министър на вътрешните работи. Какво да правите? Човек си беше ушешли. Но тук депутатите на БСП се пееха... Къде си вярна ти, любов народна. Народна, да. Да. Посред нощ. Значи това са кадрите, които са ми останали. Това е през дена обаче. При върджениците. Фактически... Очакваш ли се, понеже ти каза, че си бил вътре в парламента през цялото време, имаш ли очакване, че такова нещо се случи в хората, ами, които бяха в народ? Аз мисля, че всичко беше... Не мисля, съм абсолютно сигурен, че всичко беше режисирано. Защото господин Софиянски преди това каза, че не смята, че според него не е имало режисиране. Че след това просто те са носили челове и така нататък, но преди това никой не е. Смятам, че всичко това беше много добре режисирано. Самото нападение, дори аз после по снимки на колеги познах момчета, бурчет, така наречените. Познах хора, които бяха изпратени там, за да атакуват и да разбиват. Просто им беше платено. Знам го със сигурност. Добре, защо? Жан Виденов си подава оставката на 23 декември. Така. На практика... Значи него го предадаха и отвътре, и отвън. Да. Смазаха го отвън и отвътре го предадах. Какво се случи след този 10 януари? Допреди какво беше преди 10 януари? Дигнаха се цените, значи, на бензина. Когато Жан Виденов вдигна цените на бензина, на другата сутрин отидах, имаше една голяма стачка на таксиметровите, блокираха София и ги питам в Министерски съвет. Как може в 12 часа през нощта да обявявате по телевизията, че дигате цените? И без да давате обяснения. Тогава цяла Западна България, а това са сега. Колегите от днешния митинг... Да, паралел между тогавашния и сегашния 10 януари. Това са днешния митинг. Малко си направих така закачки, реших да си направя. Цените за бензина. Цяла Западна България се изхранваше с износ на бензин за Сърбия. Всички го знаеха това. Правил съм репортажи и такива. На мотори беха хората като бомби. Тук бензина струваше 50 стотинки или 40 ли беше, а в Сърбия и Македония марка и половина. Нали? Си представиш каква е разликата. И не може нашата икономика да поддържа сръбската или македонската. Тогава почнаха тия големите далавери с бензините. Саското стопанство беше разбито вече. Плачело ми се и 90-те години, като гледах как се рушат кравеферми, как се напоителните системи, как се рушат. Това беше... Няма друга държава и друг народ, който без война да се унищожи държавата. Това сме ние. Не знам що за карма имаме, но сме гениални да се унищожаваме това, което сме построили. Искам да те попитам нещо интересно, понеже... Аз си човек, който следи събитията от преди и сега, като фоторепортер. Каква е разликата в атмосферата между парламента днес и парламента тогава? Има ли разлика в нажаването на страстите? Има ли разлика в... Сега тук са... Тия последните два парламента са много на лична основа отношенията. Между Бойко Борисов и Сергей Станишев. Много на лична основа са.
доколкото познавам и двамата и съм бил през това време в тял парламент. Бойко се оправдаваше 3 години и половина с Сергей Станишев, сега е обратното. Тоест, не се оправдава, но да. Тук има да си връщат, дето се казва. И понеже българите сме инат и никой няма да си даде, да каже, стига на това. А тогава беше комунизъм, антикомунизъм. Да, ама то и сега е така. Но е било идеологически, не е било да, на личност. Ама добре, какво значи комунизъм и антикомунизъм? Българският народ е лев народ. Извинявайте, но колко са десните в България? Нали ги виждам сега по митингите? Тогава хората очакваха от десните нещо добро да се случи. С 10 януари. Затова да, такова, да. Така Костов дойде на върха на вълната. Защото хората очакваха, че десните нещо ще направят. Какво стана? Унищожи се индустрията. Чакахме, защо след това Костов катастрофално загуби избори? Защото хората бяха разочаровани. Помислиха, че царя ще го оправи. Защото който е демократ, всичко това дойде на върха на народната любов. Какво стана? Банките се продадаха, ЕРП-тата, каквото имаше да се разпродава, се продаде. Народа се разочарова. Бойко Борисов идва на върха, че всички ще пребори и ще вкара затвора. Какво стана? Усвоени 8 милиарда, плюс още не знам си кой, народа пак гладен. На кой да вярва народа? За мен, преди време Бойко Борисов каза, че има един политик. За мен много отдавна има един политик. България, това е Ахмед Доган. Защо е най-големия политик? Защото успя за този преход да унищожи всички партии България и всички лидери, с който се е съюзил, той не е унищожил. Беше с Филип Димитров. Филип Димитров изчезна. Беше срещу Жан Виденов. Унищожи го. Беше с Костов. Няма го и СДС. Тръгна с цара. Цара, т.е. Тръгна с него. Цара го покани, за да не е сам. Вече и царя е минал. Цара си отиде. Тръгне с тройната коалиция. 2009 година опита да унищожи БСП. Ясмачка дойде, докара Бойко Борисов на власт. Работиха с него, скараха се. Сега унищожава Бойко Борисов. И това му е последния за мен лично. Много съм краен. Ако не успее това правителство да направи нещо за народа, това значи края на БСП. Тая комбинация БСП с ДПС, значи края на БСП. Или трябва нова партия да се прави лява, защото много е добър политик. Познавам го много добре. Винаги на всички пресконференции, където съм го снимал, съм слушал много внимателно въпросите на колегите и погледа им как отговаря. Имам страхотни снимки на неговия поглед. Леко присветите. И какво се оказва, че ние българите сме толкова тъпи, че сами ще се изпребием, се мразим и си разваляме държавата. И от тук не там, питам ги, ние няма да имаме партия, освен ДПС. Сериозна партия, освен ДПС. Кой е лидер? Как се създава една партия? Как се създава лидер? За ден, за два? Извинявайте, но от петия ден питам летните протестиращи. Какво предлагат? Понеже да, за протестиращите паралел. Днешния да, 10 януари да, за финал да, и тогавашния 10 да, януари. Какво предлагат? От лятото ги питам. Дайте ми 15 човека, чисти каквито искате. Мисля, че целият народ ще застане за тях. Никой не може да ги покаже. Но 15 човека не управляват държавата. Държавата се управлява с още 20 000 или 30 000 чиновници. Единствената партия, която от 99-та година някъде до преди година, две ли, има младежка организация обучена между 20 и 30 хиляди специалисти. Това е ДПС. Коя друга партия може да се похвали българска, че има такъв набор от кадри? Коя българска партия може да каже СДС ли, БСП ли, НДСВ ли? Къде са? Нали при НДСВ додаха юпитата от Европа. Какво направих? Ами, аз ти благодаря наистина. Много въпроси зададе с... Не, много въпроси задавам, просто защото ме боли за България, боли ме за децата, боли ме за вас, младите, защото ние не можахме да спрем това, което без война си, да си разрушим. Няма друга държава в света, която без война от 6-7 място в света да ли бяхме по производство, да сме на последно сега. Това ме боли. Нещо за финал, наистина кратко.
Ами, пожелавам на младите хора, като викат оставка, така не става. Трябва да се организират и да дадат, да покажат на тия, които искат да гласуват за тях, да дадат виждането си за България. Как я виждате? Как искат? Не може да ми говориш, че искам да живея в морална държава. Няма морал. В политиката няма морална държава. Няма, не се е родила в света. Единството в барогените живеят така. Там, където няма пари. Там, където държавата, в която не работи с пари, там може да живееш нормално и да си щастлив. Благодаря ти наистина за този разговор. Иван Стоименов, фотограф, един от свидетелите на събитията на 10 януари 1997 година. А сега за финал на предаването, на тази част от предаването, Иван Иванов от Център за човешко развитие с паралел между днешния 10 януари и 10 януари 1997 година. Господин Иванов, как изглежда 10 януари 2014 година на фона на 10 януари 1997 година, когато беше штурмован парламента и правителството на Жан Виденов по-късно така подаде оставка? Ами, 10 януари 1997 изглежда доста романтично. От една страна, на второ място изглежда така като едно важно събитие, което успя до някъде да обърне хода на историята. В България да ни препрати към, в някаква степен към Европейския съюз. Ако трябва да направим един по-общ паралел между събитията 10 януари 1997 и сега това, което се случва през 2013-та, тогава като че ли протеста беше протест на физическото оцеляване, докато бих казал, че сега е протест на моралното оцеляване. Тогава, ако се спомняте, беше така наречената Виденова зима. Хората имаха заплати, бих казал, от порядъка на 10-15 долара. Имаше огромни опашки за нали, така продукти от първа необходимост. Да, общо... Забравяме и цената на долара, каква беше? Да, и цената на долара. И от тая гледна точка, просто наистина управляващите не можеха да продължат да управляват, защото държавата беше пред така, пред угрозата, казвам наобщо, да фалира. И хората, докато сега основният проблем не е толкова физическото оцеляване, защото, примерно, ако направите един паралел между така, бюджета, който имаше тогава държавата и сега, още взето сега е 6 пъти по-голям. И причина за това е, разбира се, това, че сме в Европейския съюз и сме заявили много ангажирано, че ще бъдем европейци. Причина за това е, разбира се, че са неотворени границите. Имаме така пазар общ и българите могат да излизат и да пътуват. През имиграцията, разбира се, влизат и достатъчно пари в България. Имаме все пак някакви инвестиции, които се правят в държавата. От тая гледна точка физическото оцеляване на хората не е на дневен ред, макар че сравнено с европейските доходи, то е потискащо малко. Проблема по-скоро в България в момента е моралното оцеляване и оцеляването, моралното оцеляване на управляващите. От гледна точка на това, че общо взето в българското общество вече се разми категорията добро и лошо управление. Ако, примерно, предишните управления, визирам примерно управлението на ГЕРБ, тезата беше или дилемата беше управляваме правилно или неправилно. Аз смятам, че се управляваше доста неправилно. От гледна точка така на тези месиански нагласи и свърх очакване някой вместо всички да направи нещо. То сега проблема е добро и лошо управление. Аз мисля, че в момента ние имаме изключително лошо управление, което деморализира цялото общество и в крайна сметка протестите, които продължават вече толкова време, искат да върнат България в орбитата, малко така ще използваме едно клише, но на цивилизованите държави. Защото, така ако мога да кажа малко по-общо, влизането в Европа, според мен, беше една външна цел за българите, бих казал. Въпросът е как влизането в Европа да стане вътрешна същност и така вътрешно убеждение на хората за това, че ние искаме да бъдем европейци. Защото съгласете се с мене, факта на това, че вие сте се примерно оженили за някой,
каквото е всъщност влизането на в Европейския съюз, не е гаранция за добър семейен живот. И по този начин при нас влизането на в Европа не е достатъчна гаранция за това, че ние ще живеем като европейци. Тоест, нашето общество трябва да направи дълбоки, според мен, вътрешни промени, от гледна точка на начина, по който ние разбираме едно модерно, цивилизовано европейско съществуване, което, разбира се, не отменя и факта на това, че ние трябва да направим, така дълбоки и корени промени в начина, по който се управлява нашата държава. Човек, като ви слуша, си мисли, че за това нещо би трябвало да се сменят няколко поколения, за да може менталитета да се смени. Ами, вижте, това е задача на, бих казал, на политическия елит. Защото ако говорим за смяна на менталитета, то действително е така. Общо взето отношение имат както начина, по който се родителства, също така в голяма степен образованието. Ако ме питате мене и медиите, начина, по който те интерпретират важните теми за деня. От тая гледна точка, наистина това е много работа, която трябва обаче да свърши всеки един от нас. Но призванието на политическия елит е то да зададе рамката и тона на цялото това нещо. То да каже стоп, спираме до тук с така наречения преход, защото е ясно, че в някаква степен голямата част от хората губят. Една малка част печели, да го кажем най-образно, макар че това не бих казал, че е сигурно. И някак си да погледнем напред, да приемем и да интегрираме в себе си тази идея, че искаме да живеем като едни нормални цивилизовани хора и да направим каквото е нужно. И от тази гледна точка аз смятам, че трябва дълбоки реформи в начина, по който е устроена държавата, дълбоки реформи в начина, по който се държат управляващите, и дълбоки реформи в начина, по който ние, българите, възприемаме собственото си съществуване. И въобще, какво не е мястото в Европейския съюз. Споменахте за дълбоки реформи днес. Лидерът на АТАКА Волен Сидеров също има митинг. Как оценявате неговите действия в последните няколко дни? Както ние казваме, нито едно негово пътуване не минава без скандал. Вижте, нищо ново под слънцето. Общо взето има политици и политически партии, които се опитват да извлекат такива много, бих ги наречил краткосрочни, но интензивни дивиденти от това, че хората са доста разколебани. Още взето бих казал, че подобен тип крайен национализъм идва тогава, когато наистина не можеш да предложиш нищо смислено и съществено вътре на самата държава. Затова смятам, че реформаторския блок с тези свои 6 стъпки и с амбицията си така по някакъв начин да промени архитектурата, начина, по който е устроена държавата,